Господин Врачев, лошо начало на сезона за Дунав. Защо се стигна до тази загуба? Да, наистина изиграхме слаб матч. Не можахме да се възползваме от добрия развой на матча. Започнахме с гол. Позитив, обаче ситуациите, които създавахме при много добри контратаки, не можахме да затворим за 2-0. След това позволихме на противника да владее повече топката в средата на терена, да организира по-добри атаки и логично се стигна до голове, въпреки че и двата гола станаха от абсолютно наши грешки в защита, но такова е положението, че ние имаме много нови играчи и все още се вижда, че стиковката не е на ниво. Жалко, че не можахме да се възползваме от този матч, но това е положението. Ще се борим, ще се трудим в бъдеще да постигаме по-добри резултати. Дали пък този гол ранен, който отбелязахте, не ви изигра лошо сега, тъй като футболистите си помислиха, че матчът ще бъде много лесен? Не, напротив, не знахме, че матчът няма да е лесен. Въпросът е, че ситуациите, които създавахме, нормално беше след гола Витоша да тръгнат по-офанзивно, да се отворят пространство. Създавахме нужните ситуации, но не можахме да реализираме втори гол. Там ли най-вече трябва да се работи в завършващата фаза на атака? Не само там. Ние сме, пак ви казвам, нов отбор и в изнасяне в топката, и в прехода от защита в атака и обратно. Така че много работа не чака. Сам казвате нов отбор, наистина е така, страшно много нови играчи имате. Кога смятате, че този отбор ще е напълно готов да покаже това, което ви искате от тези момчета? Ами, ще бъде напълно готов, когато правим по-малки грешки, когато има по-голяма взаимопомощ между самите линии. И това е. Нови попълнения ще ви трябвате или това ще се играте, като ще работите? Ами, до момента това са играчите, които са в отбора. Ако намерим добри футболисти, естествено ще привлечем. Благодаря. Успех! Честита победа, така много добро начало за новия сезон. Вашия коментар за тези 90 минути, които видях. Благодаря. Много беше важно за нас да спечелим този матч. Изцяло за самочувствието на отбора, да тръгнем с победа. И въпреки така негативния старт на матча, въпреки добрата ни игра, първото поне имахме 3-4 чисти положения, на полувремето бях сигурен и казах на играчите, че трябва да продължат по същия начин да играят, защото играеха много добре първото полувреме и че успеем ли да вкараме един гол, че спечелим матча. И така радвам се, че познах и в крайна сметка успяхме да победиме, и за което съм много щастлив. Може би едно от най-добрите качества, които показаха вашите момчета, беше духът днес, тъй като матчът започна много лошо, но те не се отказаха, не спряха да атакуват, въпреки че пропуснаха положение и това не им повлия отрицателно. Това се опитвахме да променим през цялата подготовка. Наистина, каквото и да се случва на терена, да се борим до край, до последните минути, дори да губиме, че винаги могат, дори за 5 минути могат да се вкарат 2-3 гола. Радвам се, че имаме напредък в тая посока и ще продължаваме да работим за напред. Нашия шанс е да всеки мач да показваме такъв дух, какъвто днес показахме, и да се борим до край. Миналата година много се говореше за тази първа победа на Витоша, кога ще бъде постигната. Ето сега пък този сезон още с първия мач постигате. Може ли Витоша да игра някаква по-сериозна роля в първенството тази година? Аз им казах, че целта, преди мача, казах, че целта на отбора тази година е 7-8 място. Сигурен съм, че нашия отбор е добър отбор, че не отстъпваме на нищо, с нищо не отстъпваме на останалите отбори, като изключим един Лудогорец, ЦСКА и Ботев. Дори с Ботев играхме контрол в комата му и стояхме абсолютно равностойни, имахме шанс дори да победим. С Локопоев загубихме, но имахме, за мен стояхме много по-добре, имахме по-чисти положения и заслужахме да победим. Така че те почнаха да осъзнават, че България, като изключим един Лудогорец, другите отбори, разликата в класите не е чак толкова голяма. Това ли ще бъде стила на игра, и който ви искате да налагате на Витоша Бистрица, който видяхме днес, атаки почти през цялото време на матча?
Да, искам да наложа атакуващ стил, искам да наложа така, да си играе бързо стопката по първа възможност, да си играе директно в дълбочина и да се търси, да се търси гола. Аз лично обичам прекалено футбола с безбройни подавания, без да се печели пространство. И в това отношение много работихме в подготовката. Благодаря.